ако не искаш да правим видео, че ще играем на Squad Busters. Епик! Окей. Очаквах нещо. Дивс. Чай в шопа. О, да, нямам. Иванев на майка ти путката мъкни. Малко. Бахч! Значи, хенсолинг! Да. Come here. Аз съм първо място. Майка ти мръсна. Виж го то как ме удари. Педал. Да ти еба майката е паразит. Майка ти да еба и да ти еба майката мръсна. Мамицата, гледай. Леко ми прави. Не как ми лага. Ко ми бъгва това, бро. Уф, пайда. Става, бро. Това значи всеки път ми бъгва, гледай. Това е проблема на шибания интернет. Окей, дай. Така ми прави, Collect more points. Какви е проблема, брат? И как ми бъгва? Става, бе! Майка ви мръсна! Следвате да ми крадете от джемовете! Майка ви да е бай паразити! Майка ви мръсна! И искате, бе! Майка ви мръсна да еба! Еба си тъпя гол! Да ти еба майката и лапай на майка ти путката да еба! Майка ти да еба! Ще еба майка ти, баща ти, баба ти, войчуци и дядо ти, не знам с кой! Мръсник! Да ти еба майката мръсна! Идна гледай на мен ми са пана тъпия супер бик! Бах ти! Умрелия хуй! Ема и на майка ти гроба! Rewards. Remote pack. Common. Купа ся искаш,
Мортис. Whack, whack, whack. That sound. What the музыка была? Погледни на мен, що така ми бъгвало е? Майка ти мръсна. Вот. Дрейк дата. Ей, той е ся. Ако беше ония гол, ща да му завре то. Дай на майка му путката. Ей, гледа. Вот. О, мамицата ти дева, глего. Вот. Гоблин. Какъв ти е проблема, брат ли? Как ми бъгват? Да, още малко ще бъсна теб. Брат, шут, това ми бълва, бро. Към се. Значи, да ти еба майката, да лапаш на майка ти хуя, яш на майка ти путката, на баща ти путката също, яш на баба ти пишката, на дядо ти вагините яш, на какво ти искаш? Нема да еба майка ти мръсна. Какъв бонус беше това? Е, тъпя комун беше. Бли. И ти беше един усливен, как еба един поп. Никой да ни се закача с мен от склад, просто защото ще му еба хуя. Кого ще тръгна кура да ти излезе, значи? Мръсник. О, бай. Boom. É o primo. Oh, чакайте, бре. Чуби изглежда така. Чакай. Има ли тук някъде Леон? О, има Леон. Що е така? О, много странен.
Папа Шо, когато беше училище, излизаше с Cloudbusters. Само един мой приятел викаше, но другия ден ще излиза с Cloudbusters. Другия път. Значи ми писна от него. И аз, и на мен ми се щеше да игра с Cloudbusters, ама вече ми омръзна, защото не ми е много интересно. И повечето искам да играя Робо. Brawl Stars сте. Май си защото не игра Brawl Stars. Тия проблема, гледай как ми бъгват това скапане. Как се щупил, е? Ама мама му да ева им мръсна. Вие как ми бъгва. Ел примо. That's too easy. Искате от мене, бе. Паша му пуснат. Какво искате от мене, бе? Какво искате от мене, бе? Ако още един път ме бъснат направо и се изтриям тази игра. И никога повече няма да игра. Бах ти мръсниците! Значи тази новата с Cloudbusters е много изнервяща. Епик! Давай! Шегуваш ли с мен? Почна да ми бъгва, значи. Бах ти умрелите хуйове. Окей, бро. Ако този път наистина ме бъснат, ще се изтрия тази игра. Окей, бро. Аз да не го чуем. Бос. Значит, искам да прави блим. И как же прави така не ми показва тебе. Oh, you died. What? Oh my god. Come. 9 players remaining. Oh my god. То искам да го победа. Вече бъдна.
Да. Майка ви мръсна. Омага, ма майка ви мръсна. Що ми взимате джемовете, бе? Майка ви мръсна. Ако умра, не знам си. Ще ми убием сега. О, майка ви мръсна. Ето си. Чули. Окей. Ой, то път си няма да бъдем проблеми. Окей. Край. Не мога повече да игра. Не мога да се сдържам. Не мога. Не мога повече да издържам на тая игра. Ужасно се изнервям.